ударение дали. И вярваме, че ти с Твоето си на всяко място, където се събират в Твоето има двама или трима. И ето тук се събрави в Твоето име Господи Исусе Христе и те моли да ни помилваш, да ни благословиш, да ни спасиш, да ни изцелиш и да ни спасиш, Господи. Слава да бъде ни мислите. Прости ни, каквото се решихме през днешния ден с други мисли и дела, волно и неволно. Моля ви се да ви опазиш от Сатана, от Духа на Антихриста, от Духа на лъжи пророка, да ви опазиш от лъжи, братя, лъжи, христи, социалисти, комунисти, антихристи, масони и всякакви лъжи, братя и лъжи пророки, които се подвизават и по църквите. Да, Господи. Моля ви те, Господи, да ни опазиш, да опазиш сърцата ни. Да, Отче Боги. От всякакво нечестие, моля ми те да ни очистиш от всякаква наследствена обремененост. Амин. Алилуя. Моля ми те да ни освободиш от всяка клетва, заклинание, проклятие и заклеване, за да бъдем свободни, както ти казваш. А ако си нами освободиш, трябва да се наистина свободни. Алилуя. Душите ни да бъдат свободни, Господи, да ти чакаме с радост. Амин. Виждаме от всичко това, което става около нас, че времето е много наближило на Твоето идване. Амин. Помогни да запалим светилниците, да се държи за Божието Слово. Амин. И ти мощен и силен да ни защитиш, да ни обадиш, да ни промотвиш, да ни спасиш. Алилуя. Слава да бъде ни видани. Поклон на святото ти име, свято Тройце, един Бог в три лица. Амин. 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 Сега, прочетем един псалом. Трети. Кога се разбрах на трети псалом. Сега, аз така усетих миналия път, че като прочетахме, втори псалом, пеехме някак си по... по-задружно, по-добре чувствахме, защото все пак това е молитва, залъгите са молитви. Господи, колко се умножиха враговете ми, мнозина възстават против мене, мнозина казват за душата ми, за него спасение няма във Бог. Но ти, Господи, си щит пред мене. Мен слава и ти въздигаш главата ми. С гласа си викам към Господа и той ме чува от светата си планина. Лягам, спя и ставам, защото Господ ме закрива. Няма да се оплача от десетки хиляди люди, които отвред са ме опълчили против мене, са се опълчили против мене. Стани, Господи, спаси ми, Боже мой, защото ти удреш по лицето всички мои врагове и троши зъбите на нечестиви. От Господа е спасението. Върху твой народ е твоето благословение. Амин. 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 Добре. Сега да попеем. Царството на вечните е града на Бога, той е неръкотворен, там нощ няма нига. Бог си сълзище изпри, там смъртта не ще цари, вечно стане
geistig weiß. Obesto pasno mia. Скорби, да,
помагай на всички. Кой номер е те? Следващата. Придържайки се от преданието на старците,
не ядат, турфлеят, си не умият ръцете до лактите. И като си дойдат от тържището, не ядат, турфлеят, си не умият. Има и много други, които са приели да пазят избивали чаши, шулци, котли, пейки. След това парисети и книжниците го запитват, защо учениците ти не постъпват по преданието на старците, а с неумити ръцеят да сляп. Той отговори и рече, добре е пророкувал Исаия за вас лицемерците, както е писано. Той народ е почита с устните си, а сърцето му стои далеч от мене. Ала напразно ме почита, проповядвайки учения заповеди човешки. Защото вие, като оставихте Божията заповед да дишате оправданието човечество, миете жълти чаши и вършите много други подобни неща. И рече, добре отменете заповедта Божия, за да спасите вашето предание. Защото Моисей е казал, очите и баща си и майка си, и който злоби баща или майка със смърт да се накаже. А вие казвате, ако някой каже на баща си или на майка си корбан, сиръч, дар Богу е онова, с което би се ти ползвал от мене, такъв вие не го оставате вече да стори нищо за баща си или за майка си. Като престъпвате Словото Божие, чрез преданието си, що сте вие предали и вършите много подобни неща. И като повика целият народ, думаше им, слушайте ви всички и разбирайте, нищо, което влиза в човека отвън, не може да осквени, но което излиза от него, то осквенява човека. Ако някой има уши да слуша, нека слуша. И когато той се оттегли, от народа и влезе в една къща, учениците му го попитаха за притчата. Той рече, нима и вие сте от неразсъдливите. Нима не разбирате, че нищо, което влиза в човека отвън, не може го оскверни, защото не в сърцето му то влиза в корема, а излиза навън, чрез което се очиства всяка храна. Още рече, което излиза от човека, то осквернява човека, защото отвътре, от сърцето човешко излизат зли помисли, прелюбодеяни, блудства, убийства, кражби, користолюбие, обиди, лукавство, коварство, разпътство, лукаво око, богохулство, гордост, безумство. Всичко това зло отвътре излиза и осквернява човека. И като стана оттам, отиде в пределите Тирски и Сидонски и като влезе в една къща, не желаеше никой да го знае, ала не можеше да се укрие. Ала не можа да се укрие, защото чу за него една жена, чиято дъщеря беше обхваната от течи с дух и като дойде, падна пред нозете му. А тая жена беше езичница, родом Синофирики. Синофиникиянка. Другия превод е Сиропиникийка, има Сиропиникиянка. И го молеше да изгони беца из дъщеря. От дъщеря. Но Исус и рече, нека първо да се наситят чедата, защото не е добре да се вземе хлябът от децата и да се хвърли на псетата. А тя му отговори и рече, да, Господи, ала и псетата ядат под трапезата трохи от децата. И каза, за тая дума и ти си, песът излезе от дъщерята. И като отиде от дома си, тя намери, че песът беше излязъл и дъщеря и лежеше на постелката. Като излезе пак из пределите Тирски и Сидонски, Исус отиде към Галилейското море през пределите на 10 огради. И доведоха при него един глух и заиклив и го молиха да възложи на него ръка. Исус, като го отведе на страна от народа,
вложи пръстите си в ушите му и като плюна докосна се до езика му. И като погледна към небето, въздъхна и му каза: Ефата, сиреч, отвори се. И веднага се отвори слухът му и се развързаха връзките на езика му и заговори чисто. И заповяда им никому да не казват, но колкото той им заповядваше, толкова повече те разгласява. И извънредно се чудаха и казваха: всичко хубаво върши и глухите прави да чуват и немите да говорят. Амин. Знаем, че Господ извърши много чудеса в тия градове Капернаум, Вицаида и в пустото место, където нахрани много народ, където и цари след това много болни, където носеха на носилки болни, поставаха ги до него и всеки, който се докосваше до дрехата му, оздравяваше. Тия чудеса не са останали скрити. Той казваше велико да не казват, да не разгласяват, но те разгласяваха и явно фарисеите и книжниците са научили за тях. И те пристигат, за да се препират и търсят повод и начин, наблюдават го, нещо да направи такова, че да могат да го обвиняват. И намират, че учениците му ядат хляб, без да са си измили ръцете до лактите. Значи трябва да знаем това, че в Израел по това време има две неща, които книжниците, фарисеите, садукеите, иродиадите и така нататък спазват. Едното е, се стараят да спазват закона, който ми даде директно от Мойсей. А другите неща, измиване на ръцете до лактите, Мойсей никъде не е писал и никъде не е говорил. Това са така наречените предания на старци. Старците са наредили да се мият ръцете до лактите, когато някой яде хляб. И като не мият ръцете до лактите, вече това е голем грях. Но Исус ги изобличава и им казва: вие изопачавате Словото, и вие не спазвате това, което Мойсей е наредил, а спазвате е такива наредби на старците, които са миене на шолци, на пейки, на чаши. Еми, нормално е да се мият и чаши, и ръце да се мият. Но не е нормално да е по-важно да ядеш хляб и дотука до лактите, непременно па да си измиеш. За който? Некой го е измислил, наредил го е там и това не е от Бога. И затова вие, вика, заради вашите предания, нали, и тук се бащат някои евангелски богослови и пастири и се обявяват пак по принцип против предания. Има предания, които са наистина не се занимават с такива наредби на старците, но има предания, които не са записани в Библията. Аз се предавали от човек на човек на човек на човек и така. Ние знаем за такива предания, които са за насърчение. Тя преди да се запише Библията, всичко е било, всичко е било, се е предавало. Библията, Исус не е написал едно изречение. И то една дума не е написано. А след като той се отива и след като се проповядва Евангелието, тогава започва апостол Петър, нали, това, което Марка ние четеме, апостол Петър му диктува, той пише. Идва апостол Павел по-късно, когато гони християните, той почва да пише. Евангелистите, Лука казва, за тия събития, които са станали и следвах, и ето това ти пиша от Теофил и така нататък. И тия неща са написани по-късно и било предавено от човек на човек. И тия предания, които са в Новия Завет. Но тук в тия старческите предания има такива работи, където те са си наредили, нали? То не е лошо,
за хигиената сега, нали, аз го слушам това професор, какъв беше за... моля ви се, по-често си мийте ръцете. Щом идвате отвън и мийте си ръцете. Здравословно, няма нищо лошо. За да се опазиме от заразата на тия, това беше. COVID-19. По-често си мийте ръцете. И не само ръцете, хигиената си има значение. Но тя не може да бъде, да се остави над духовните неща и над заповедите на Бога, какво ние трябва да правим. И тук евангелистите много ги е страх от думата Корбан. Считат, че Корбан това е езическо. Не е езическо. Ето е думата Корбан. Корбан значи това, което е обречено на Бога. Обречено. Да се даде на Бога. И вие казвате, на синовете и дъщерите, които могат да помогнат на бащите си и на майките си, нали, че ако някой е казал и обещал нещо, че трябва да го даде, той трябва да лиши и баща си и майка си от тия неща и само така и така, че да даде корбана, това, което обрекал на църквата. Нещо подобно се прави и днеска в евангелските църкви с десятъка. Това, което някой може да даде, да помогне на баща си и майка си, които са в потеснение, не е тук, давай десятъка. Имаш, немаш, трябва да си дадеш десятъка. Което не е библейско. Библията, Новия Завет, няма десятъка. И те си намерили там Авакум и ето грабите ми, не знам какво, само и само да могат да трупат, да трупат пари в църквите. И в някои църкви и се обаждат, нали, някои сестри и братя, какво да правиме, нашата църква, който не дава десятък, не му дават Господ на трапеза. И какво е това? Заради десятъка, заради парите, лишаваш човека от Божието благословение. Или пък се попълват, казва такива формуляри. Обещателни листа. По църквите са раздали формуляри, в които всеки трябва да напише. Трети имена. Адрес къде живее. Адрес къде работи. И... Колко пари взима. Каква е пенсията му или заплатата. И аз съм сигурен, че те много не ги интересува къде живееш. Защото едва ли са идвали да те видят, нали, и да те посетят. Но много се интересуват каква заплата взимаш и каква ти е пенсия. И същите ти е в същата църква, нали, и пишат тия, обаждат ми се тия брати и сестри, казват, че в тая църква, който не си дава десятъка, може да присъства на богослужение. Но не може да участва в Господната търпение. Ако не си дава десятъка. И така, това се казва симония. Божиите дарове се продават за десятъци. Ето как се и тук, и по наше време се изопачават нещата. И може да си баща ти да гладува, майка ти да гладува, но ти трябва да дадеш тук това, което трябва да се даде за храма, трябва да се даде за, нали, като десятък и така нататък. И никой, нали, нема и да чуете, не прочита тия стихове, в които Исус пита: Симоне, от кого царете събират данъци? От своите синове или от чужите?
И апостол Петър мисля, че е от чуждите учители. И така синовете са свободни. Синовете може да дадат много в църквата, може нищо да. Това са синовете и дъщери. Не сме под закон. Нали? Много пъти съм го казал, не съм давал десятък на бащата. Вие давали сте десятъци на бащата? Ами Господ е нашия баща. Той не има нужда от десятъци. Ето ние не събираме десятъци, не събираме дискуси. И винаги има достатъчно пари, когато трябва да се дадат на някой сиромак. Е, някои хитруват, вече научиха се да хитруват. Нали? Трябват ми за дрехи, ама той отидат да си купи нещо друго и после. И после, оле, какво става? И така, тук Исус се обръща към фарисеите и им казва: това, че човек яде с неумити ръце, това не го осквернява. И не само това. А нищо не може да осквени човека, което влиза отвън в устата му, а го осквернява това, което излиза от устата му, от сърцето му. И тук едно по едно, нали, те съвладиха се и учениците и казват: обясни ни тая притча. И вие ли не сте разсъдливи? И вие ли не разсъждавате? Защото днес в сърцето му то влиза, което ядеме, а излиза навън, чрез което се очиста всяка храна. Още рече, което излиза от човека, то осквернява човека. Защото отвътре, от сърцето човешко, излиза зли помисли. Всяка зла мисъл. За тоя, за оня, за кончията, за тия, за Радев, за министри, за генерали. Що ми има образа в сърцето ни, тя ни осквернява. Разбирате ли колко сме недостатъчни? За съседката, за тоя, за оня, е, той е такъв, оня па на къв се прави. И когато има зли помисли, злоба в сърцата ни, какво става? Ами, в нас има нещо, което е нечисто. И Господ каза, че то вони. То вони. Нали, тук след една служба, аз се молих по-миналия, преди два вторни. Господи, как виждаш ти омразата и злобата? Като какво я виждаш? И виждам едно умрело куче, разблагащо се куче. И Господ ми каза: е така виждам омразата и злобата в сърцата на хората. Като нещо, което вони, което е отвратително. А колко злоба има в сърцата на хората? Омразът, за тоя, то намираме си да мразим някой. Да мразим и той или оня, без да знаем каква е истината за тия хора. Политици, тоя политик, оня, клевети, зли помисли. Колко трябва да се пазим от тия зли помисли? Сега какво да правим? И аз тръгвам през пазара, минавам и там улицата е така, нали? И един застанал на средата на улица. Ни от тук мога да се мине, ни от тук. И аз отидах до него и го викам, и той ми вика. И аз се ядосах, викаме, какво ми викаш, бе, или тук мръдна, или тук да ма, или от тук да мина, или от тук да мина. И той сви малко на там, аз минах. И сега в мене дойде злоба срещу това се. Аз помислих, че жена, защото се беше с една голема коса, така, един грамаден. И той като е грамаден, мисли, че трябва да седи на средата на улиците и не го интересува. И се ядосах. И като се ядосах, оп, злите помисли в сърцето. Абе, какви си тия хора? Абе, застани си там отясно, бе. Абе, застани отясно. Не в средата на улицата. Ама, какво да правим? Ядосваме се. Защо се ядосваме? И тогава идва лукавия, злия дух в нас. А толкова много зло има в целия свят, че ние може да си намираме да се ядосваме за всяко нещо. Сега говорихме за
Дали аз имам пекарна и си печа хлеб. Еми, преди около 1-2 месеца, като си 50% типово, 50% бяло. И като стане хлеба, като се надигне и опре в стъклото и ще отвори капака. Надига се. Сега на половината е толкова. И отгоре на това жълтее и мирише на царевица. Е сега ядоса. Защо се ядоса? И си викам, абе можеш път да е за хубаво, Господ е направил така царевица, да може да е по-полезна за мене. Нема какво да се ядоса. Ама хитруват хората и ето така в нас идват зли помисли. Хитруват с целите, хитруват с други неща. А ние не трябва да допускаме зли помисли. Трябва да си пееме, да славиме Бога, да величаваме Бога, слава на Бога. Слава на Бога, нали има хляб? Може да е ечемичен, може да е царовичен, нали го има? Слава на Бога, благодариме на Бога. Зли помисли, прелюбодеяние. Прелюбодеянието осквернява човека. Не може да се върши прелюбодейство и ние да мислим, че сме святи и чисти пред Бога. Блудствата осквернява човеците. Осквернява човеците. Убийствата, осквернени са човеците, които извършват убийства. Кражби, кражби. Разбира се, има кражби, които са не са чак толкова големи, но все пак трябва да се учиме нищо чуждо да не пипаме. И помня къде бяхме на ходихме там на някъде на една тук към Желява някъде ходихме. Една група бяхме вярващи и така над една ограда, една хубава ябълка. И ми попитаха сестрите, брат Петре, може ли се откъснем от тия хора по една ябла? А викам, не може. Защо? А как защо бе? Ние ще минем и тук всеки по една ябълка и като ни видят след нас и тия дето бърят под нас и те ще откъснат на хората ябълката отиде. Не може. Е, за една ябълка. Но това не е кражба. Ми кражба е. Молиме си за една сестра. За изцеление. И Господ казва, краде. Тая сестра беше преподавателка в университета. Какво? Аз да крада. Викам така, казва Господ, крадеш. И Господ казва, краде цветя. И тя вика верно. Като видя некъде, вика в някой двор хубаво цвете, влезна и си откъсна едно цвете и си го затопа долу. А не може да крадеш бе, тия хора там това цвете са го копали и побивали. Ако поискаш, може ли една ябълка да се откъсна, това е друго. Мога ли да се откъсна едно цвете, това е друго. Аз си спомням, ние имахме градина, градината беше пълна с цветя. И веднъж идвам от работа и едни две момичета влезнали, ама такива около 11-12 години и берат от света. Ах, хванах ли ви да. А моля ти си, дичко, моля ти се, оставаме се. Не, връзвам и тук и заключвам вратата, като набрах им по един букет. Айде, заповядайте, ама друг път да питате. Добре, ще питам. Нали, да ги наказваме ли тия деца? Хареса ли цветята? Искат да си наберат цветя. И тая сестра казва, вярно е, крада цветя. Друга една сестра, пак се молим за нея, краде. Кой? Аз да крада. Какво? Не, не е верно, аз и най-гладен съм откраднал. И не знам кой беше там, на някой се даде. Ами, крадеш книги, бе, сестра. Ау, верно е. Едно време имаше една руска книжарница до военния клуб, така във ъгъла. Имаше много ефтини книги там. Вика, аз влезна вътре,
Обикола всеки, гледам рова и хоп, некоя в чантата, некоя книга, която ми хареса и айде изорта. И съм си накрала сума кли. Ма не може да крадеш, бе, ти си християнка, бе. И се чудиме защо Господ не ни отговаря на молитва. Ма не може да крадеме. Ама това е, нали, Божи, закона. Закона е закован на кръста. Е, като е закован, ние да крадеме, така ли? Не може да крадеме. И продължаваме натам. Ама ние крадеме време. Крадеме какви ли не работи. Ще ни хване Господ в кражбата. Користолюбие. Обичане на парите. Користолюбие. Говорили сме, човек може да е богат и да не е сребролюбив. Може да е беден и да е много користолюбив. Да е много да обича парите и съм ми казал за този човечи, на Бачо Кирова, просеше там. Много християни са го виждали, старите християни. Покъсан с един зелен лоден, скъсани чоропи и ние с брат Светко трябва ми. Абе, дайди да ми дочувам тук да ти купя едно палто, една фанела и едни обувки да не мръзнеш, бе, човек. Вика, вие имате ли акъл, бе? Ако се облача така, кой ще ми даде нещо? Вика, нищо няма да ми даде. Той човек почина и живееше на Борис, на княз Борис ли, сега не знам как, свети цар Борис ли е, или беше княз Борис. Срещу него живееше брат Петър и той ходеше от време на време да му носи храна, нещо, самотен човек беше и той умира. Идват милиционерите, викат го брат Петър. Какво има да опиша там, една стаичка. И като погледнал този милиционер отдолу под кревата, един е толкова голем, поцинкован, но корито. Пълно с монети и с пари. Пълно! А ходеше е така, скъсан. Е, това е користолюбие, това е сребролюбие. За какво му е това? Такова е това. И така може и да има и в нас такива сметки да прави, да имаме много пари, тия милиардери. От и ден Димчо за това пътувахме, защото той, нали, потърсил е за ремонта на електрокарите, мотокарите. И там пише па за моите директори, началници, лауреати на Димитровска награда, лауреати, не знам какви си, аз ги помнях, какви хитрици веки, кръци, направо кръци. Беха направили една младежка рационализаторска бригада. И бригадир на тая бригада беше Петър Иванов Белев. А работници 12-те директори на завода. И на всички тия 12-те директори по 5000 лева заплата. А на Петър Велев 50 лева. И сега аз сънувам сън. Ако вземеш тия пари, с тех ще ти купат погребален копчег. И аз имаше там една църква Света Неделя, до Света Неделя малко по-надолу. И знам, че там съм виждал погребални куче, кучези минах от там и казвам колко струва. Ма различно зависи, вика, от материалите, но средно са около 50 лева. И аз се запънах и им казах, шефове, нема да пипна тия пари. Това е лъжа. Директори, вие, не ви ли е срам? Наредили сте си 5000 на мене 50 лева. Аз съм бригадир, а те са ми работници. И като тръгнаха по мене, Благой Антонов, и Димчо вика, бе, това Благой Антонов, той е лауреат на Димитровска награда. Беше конструктор там, ама един хитрец беше. И той, абе, беше, бе, разпичия, бе, да, бе, другия. На другата бригада ще пусне малко повече, бе. Как ще ми давате, бе, аз не съм престъпник, бе.
Вие какво сте направили? Какво сте национализирали? Каква бригада? Какво произведохте? Защо пипате тия пари? Наистина в Министерството са гласували пари за младежи, които искат да направят някаква рационализация, но това трябва да има някакво покритие. И началника на цеха там, ще вземеш парите, викам, няма да ги вземеш, ще се разпишеш, няма да се разпишеш, няма да умреш като се разпишеш, ще умра. И им казвам съня, аз съм лук сън, че ако тия 50 лева ги взема, ще ми купат погребала ковчег. И шефа вика, е, като ти купат погребала ковчег, като умреш, ще отидеш при твоя небесен отец. Е, викам, добре, аз ще отида при моя небесен отец, слава на Бога, там да съм. Ама вие всички къде ще се събудите при вашия небесен отец? Но след време той е мой началник, повярва. Повярва, покая се и стана дякон в лютеранската църква. Слава на Бога! Но ето кражби, кражби. А от, защо е това? Откъде идва? От това користолюбие. Нима тия директори са сиромаси. Тия директори, дето век са написали в тази рационализаторска бригада, сиромаси ли си, малки ли съм заплатил? Малки ли са заплатите? А това какво е? Алчност! Алчност! Користолюбие! И така, вървиме надолу. Лукавство. Лукавството, знаете какво е лукавия. И тук има също лукаво око. Лукавство и лукаво око. От една страна те хвали, ти си най- добрият човек, ти си най, не знам какво хвалите, за да може, а зад гърба ти е готов да ти забие, да ти забие ножа. Лукавите човеци са какви? Лицемери. Лицемери, пред теб се прави на приятел, а зад теб е готов да ти забие ножа. Естествено, че тия лукави човеци лесно може да станат предатели. Коварство, да постъпиме коварно, как по същия начин, да подведеш всеки, да го изложиш, а също така, един от псалмите, не си спомням кой беше, Псалом каза, иска ли човек да види добри дни и да наследи дълголетие, нека пази езика си от коварни думи. Има условия, за да наследиш нали, благословени и дълголетие. Да наследиш дълголетие. Да се пазиш от коварни думи. Думи, които са неверни, които са клевета, които са лъжа, за да оклевети човека, да го оплюеш. Постъпваш да постъпиш коварно или пред него говориш едно, а след това отиваш и го клепеш там на началника. Той е такъв, такъв, такъв. Богохулство. Всяко богохулство осквернява човека. Всяка хула против Бога. И сега нема го, брат Христо. Да се молим за всички човеци. Не мога да се моля за всички човеци. Аз в моя живот съм срещнал толкова богохулници, които са псували Бога, които са говорили гнусни лъжи срещу Исус, срещу Дева Мария, че Той е такъв, че Дева Мария е такава. Не знам ки, и аз за тия хора да се моля. Ма нема, те са окаяни, те са омърцени. И това, което мога да им кажа, това, което съм им казвал. Човече, Бог поругай ли бива. Това е Слово Божие. Ама да се молим за теб. Как да се молим? Ти се моли за Него и му казва, покай се, защото ще те удари Господ, ще те тресне Господ, и ето Димчо има един колега и Димчо му каза, ще те тресне Господ, не дай да говориш тия гнусоти за Дея Мария, защото ще излезеш шамар. А, не може. И на другия ден, какво стана, ще ми каже той. Отива в банята, пада и умира. Негов колега. Мой колега. Ей, вие знаете ли, че Бай Пешо е на Боже? Бай Пешо вярва в Бога. И един от колегите напсува Бога. Абе, къде си търнал, бе? Ей, човече, Бог поругаем не бил. Умре, отиде.
След некој друг. А сене, каде е Коце? Коце е изни. И ти си тргнал натам. Бог поругаем не бива бе човек. Ето аз съм свидетел. Сестра ми, един в, имаше вила на Рударци, и той се съгласи там да си остави някакви материали, нещо беше, и тя плаща нали, тия материали, защото щеше да си прави някаква вила там нещо. Обаче продава местото и отиваме при това собственика и викам сестра ми, на сестра ми тия материалите, нема да ги дадам. Ма как нема да ги дадеш, бе? Човече, ти знаеш ли, че Господ пази сираците и вдовиците? Сестра ми е вдовица, ще вземеш тия боклуци на сестра ми и знаеш ли, кой ще ти случи? Ще ти жамароса Господ и после питаш откъде ти е дошло. Ха, Господ! И почна да псува Бог. Абе, благо е, бе, любене! И какво става? Първо, Господ какво прави с този богохул? Отива с кравата си на полето, ама некъде на полето, и като запердаше една градушка и няма къде да се скрие. И бега, ама целият е посинел от градушка. Викам, това ти е дето на псува Бог. Глупост! И най-известно време, тияме ние с Томи Караколев, за да прекараме тия там някакъв дървен материал беше нещо да се трави и гледаме на вратата на Рубен Некролог. Сина му паднал от втория етаж надолу с главата пиян и загинал. И той, Любене, ще дадеш ти материалите на сестра. Айде, махайте се от тук, взимайте ги. И пак почна да псува Бога. Абе, млъкни бе, затвори се устата бе. И след още около един месец, още един некролог, Любен, починал. Ето, аз съм ги видял такива. Богохулници. Бог поругай ме бил. Ама защо? Защо Господ, нали, е много милостив и много... Той си пак си е милостив. Той пак милостив. Богохулство! Гордост! Гордостта осквернява човек. Аз! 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 Ах, той е аз! Аз съм такъв, аз съм и... Знаеме, че Сатана е паднал поради гордост. Възгордял се и пропаднал. Знаеме за много и царе, които са пропаднали от тая гордост. Ние сме. Ние сме по-велики от тези, които са. Абе, смирявайте се, бе, хора. Смирявайте се. И това се отнася за нас, християните. Щом се възгордяваме? Ние, аз. Аз знам повече от други. Нищо, че знаеш. Какво като знаеш? И сега, кой човек е смирен? Той, който чита другите за по-големи от него. Той е смирен. Той, който чита себе си по-важен от другите, по-знаеш, по-можеш, той не е смирен, той е горлив, той се е възгордял. Сега съм го казвал. В моята бригада работеше един пенсионер. Бай Боре. И тия младежите го подиграваха. Бай Боре, така Бай Боре. Иначе обаче аз им дадох там да извадат един лагер от една ост, не помня, забравял съм от какво беше. Викам, ето ви този лагер да го извадите тук от тая ост. Те вземаха една скоба, вадиха, нещо правиха, ама то беше малко лагерци. И не мога, и вика, майстора не става. Бай Боре, вика, може ли аз да го извада? Вика, може. Ама те да гледат тия специалисти, дето му се подиграва. И той набута между там лагеря, черупката отдолу, две така големи
отверти. И като каза така, продали ги и лагеря изсвърхна. Викам, нали го се подиграваш? Нали го се подиграваш? Ще го големи майстори. Ето какво представляваш. Ремонт издати. И така се получава, когато някой се напъне да се прави на много голем майстор, на много голем специалист, на много голем оратор и така нататък и се препъва. Сега, безумството, какво значи безумство? Човек, който не иска да ползва ума си, не иска да ползва ума си, не иска да разсъждава, а върви напред, страда. Върви напред и страда. Прави безумни неща. А защо се правят тия безумни неща? Ами за да се наложи, че той е прав, че той знае, че той разбира. Колко безумни работи се направиха в България. Безумни! Е това, което ви казвам. Нали? Унищожиха Балканкар, понеже съм работил там 16 години и знам. Балканкар изнасяше мотокари по цял свят. В Египет, в Чили, в Германия, в Чехия, в Русия, в Китай, къде ли не. Защо унищожиха тая фирма? За да я приватизират, да приберат парите. И така, всичко това зло отвътре излиза и осквернява човек. И всички тия хора, които вършат тия безумни дела върху България, се оскверняват и ги хващат дяволите и почват да ги ръководят. И по-натам евангелистът ни съобщава за това, че Исус е напуснал тия предели, тирските и сидонските. Впрочем, не е тия предели, е напуснал брега на Галилейското море и се оттеглил в пределите тирски и сидонски в една къща, за да се скрие от хората. Но не е успял да се укрие. Една жена, чиято дъщеря е била обладана от нечист дух, паднала е пред нозете му, а тази жена е била езичница, родом сиро-финикийка, и го молила да изгони беса от дъщеря. И какво означава това? Означава, че тя го е приела за Син Божий, за човек, който, за Бога човека, който има власт над тия бесове, над тия паднали ангели. И е знаела, че той може да го направи. Той може да го направи. И е вярвала. И сега ние говорим, нали? Ама защо това не стана? Аз вярвах, ама не се получи изцеление. Ама не си вярвала, що не се е получила. Ако си вярвал, както тази жена, ще се да получи. Аз си се усъмнявам. Съмнявам, че твоята болест е по-специална. Или лекарите са казали, тая болест не се лекува. А тя не се лекува от човеки. Тя не се лекува от човеки, обаче от Бога се лекува. Сега един биш колега на Димчо е закъсан и лекарите са му казали, няма спасение, ще живееш най-много 4 месеца. Аз той вече са минали повече от 4-10. Ама за Бога, има ли нещо невъзможно за Него, който възкреси Лазар, дъщерята на Яир, сина на Найската вдовица, и тази жена е чула за Него и пада в нозете му, дъщеря ми зле страда, мачия зъл дух, бяс. А Исус и казва, нека първо да се наситят чедата, защото не е добре да се вземе хляба от децата и да се даде на сетата. А това казва, знаете ли защо? Защото евреите са наричали сирофиникийците кучета. Те са ги наричали кучета, наричали самарите кучета. Само евреите са човеци, а другите са кучета. Същия бяз беше банал и тия расистите. Нашата раса. Расата е шеста, седма раса. Същия бяз е и в Петър Дънов,
И той счита, че бялата раса е шестата раса, а негрите са четвърта раса. Не знам, четах негови изказвания. Те са по-близко до маймуните, негрите. И това е останало и в хората. И сега, но гледах един филм на време тук за Втората световна война, американците обучават негри, летци и изтребители. Ама ги обучават дълго време, подготвят ги и ги пращат в Европа да се бият с германците. И като свалят немски самолети, оня, като види, че скача от парашута, минава по края него и му се зъби, че е черен, да види, че е по-добър от той, нали, добрата раса. Във всяка раса, във всяко племе, черни, жълти, червени, има хора, които са благословени от Бога. Има светци, във всяко племе, във всеки народ има святи хора. Има и нечестивци. И така, Исус си отговаря, че не трябва да се хвърля хляба на псетата, за да я унижи, да види как ще реагира на това, което евреите говорят за тях. А вижте тя какво отговаря. Да, Господи, ала и псетата ядат под трапезата трохите на децата. Какво направи? Разсърди ли се? Ако това се каже на един днешен християнин, той се разсърди и ще си отиде. А тя се смири. Смири се до такава степен, че Исус каза, иди си, дъщеря ти е здрава. Дъщеря ти е здрава, бесът излезне от дъщеря ти. И тази жена, като отиде от дома си, намери, че бесът беше излязъл и дъщеря й лежеше на постелката. И като напусна Содом, тирските и содомски предели, Исус отиде към Галилейското море и там доведоха при него един глух и заеклив и го молиха да възложи на него ръка. Исус, като го доведе, отведе настрани от народа, вложи пръстите си в ушите му и като плюна, докосна се до езика му. И като погледна към небето, въздъхна и каза, Ефата, сиреч, отвори се. И веднага се отвори слухът му и се разбързаха връзките на езика му и заговори чисто и заповяда им никому да не кажат. Но колкото той им забраняваше, толкова повече те разгласяваха. И извънредно се чудеха и казваха, всичко хубаво върши, и глухите прави да чуват, и немите да говорят. И продължаваха да се чудят, и немите да говорят. Поли на Ливада, брат Павел Игнатов доведе един брат от Пакистан. Този брат застана на вона и започна да говори и там му превеждаха нещо. И значи той ми беше от дясната страна, застанах от лявата му страна. През цялото време усещах една сила тук, че той човек е изпълнен с голяма сила. И когато си замина този човек, след това казаха, този човек от Пакистан е имал специална дарба за лечение, молил се е за болни, специално за глухи и за неми човеки. Абе, викам, защо не каза, бе, брат Павел? Сестра Драка, другите проблеми с слух, нали, нямаме между нас, но той човек да се помоли за нас. И така, той го беше довел да му покаже, нали, Божия църква. Ето, тук са Божия църква, там е Божия църква, там е Божия църква. И днес
Тая дарба за исцеление на глухи и на неми, на слепи продължава да действа и тая дарба е в лицето на Святия Дух, чрез името на Господ Исус Христос. И аз, който ви говоря, тук съм свидетел на изцеление на сляпо момиче, сестра Сашка, в Самоков, на нямо момче, Иво, нали, също в Самоков. Не съм ги изцелил аз, но пак са изцелени от името на Господ Исус Христос. Изцелението на Иво стана така. Той не можеше да говори, баба му го водеше на църква, сядаха на първия ред и само... Обаче винаги ме гледаше, аз съм навън, той на първия, и ме гледа с едни очички така. И като свърши службата, аз слезнах от авона, отидах при него, той ме прегърна тук и ме гледа нагоре. И аз го попитах: Иво, обичаш ли Господ Исус Христос? И Иво като казах: да! Църквата гръмна. И детето проговори. И след десетина години или може би повече, 16 години, се уваждам само. Абе, жив ли е Иво, бе? Това момче, което проговори. Жив е! Студент е в чужбина. Забирал е и учи в чужбина. Жив е! Сашка, не вижда, не може да види нищо. Молиме си за Сашка. Господ дава откровение, че няма да бъде изцелена, докато майката краде. Ето, кражбите оскверняват човека. Ама вика, казва и викам, какво крадеш, ама отидахме от тех в дома. Ами, не, първо я попита, къде работиш? В хижата на ВВС. Ами, хижата на ВВС, викам, лъците имат ли право в разкладката да ядат луканка, защото аз видях една такава касета, наредени луканки. Абе, вики, имат право, ама не ядат. Защо? Защото ние с домакинката, вика, продаваме луканката и си делиме парите. Абе, вика, ма дъщеря ти сега. Ето, Господ показва, че няма да изцели дъщеря ти, докато ти крадеш. И сега, няма наследствена уравененост. Няма ли? Няма ли? И тая жена се отказа, спре да краде луканка и както се молехме за Сашка вътре, в църквата, брат Памен имаше обаче видение тук у нас, като се молихме, ще прогледа, но ще вижда черно-бело. И Сашка се развика: виждам, виждам, какво виждаш, бе? Виждам стълбове, един, два, три. Стълбове по улицата, така през прозорите. Виждам. Но отначало виждаше черно-бяло и след това бехме с Косо Бранков. Той беше на авона и тя пак седеше на средата така на църквата. Скочи и каза: връзката на брат Бранков е червено и синьо. Почна да вижда и цветове. Е това направи Господ. Същия той е Господ. Защо? Защото е жив. И сега ги върши същите чудеса. Същите чудеса върши и днес. И така, ако имате въпроси към 7 глава, казвайте, може да имате друго мнение, може да добавите нещо. Сега, Панчо, имаш думата ти да добавиш. Нали, какво казал 9-та? За обещателните листове, че в Методистката църква даваха обещателни листове да попълниш сума, който иска, трябва да дадеш задължително. Който иска, трябва да обещава, че до края на годината ще даде толкова пари за Божието дело. Ама може да не можеш да ги дадеш. Може да се разболееш, може да катастрофираш. Обещателни листове. И се връзват с тези обещателни листове.
Обаче ги махнаха накрая. Махнаха ли? Махнаха. Доктор Локтен. Конгрешанската майче има още ли? Не, няма махнаха. Махнали се. Който желая, колкото желая да дава. Но обърнете вниманието на тези думи, защото много хора, християни, не обръщат внимание. Което Господ каза, какво е казал Моисей. Защото Моисей е казал, почитай баща си и майка си, и който злослови баща или майка, със смърт да се накажа. Със смърт да се накажа. А колко дъщери се карат и се пият с майките си, и бащи се карат и се бият с бащите си, без да си даваме сметка какво става. Който злослови баща, който злослови майка, майка ви е такава, такава. Е, то какво да правим сега? Аз съм го записал, този пример не знам. За един такъв случай имаше една сестра, идваше в дружба. Един ден дойде, е тук е резната с нож. Е тук брат ти е резнал с нож. Али, тя веднага отишла в Пирогов, минало и това. Али, обаче белега тук остава. Каква е историята? С прелюбодейството осквернява човека. Тя се влюбва в едно момче. Много го обича. И той много я обича. Обаче баща я вика и казва, внимавай с това момче, защото той ти е полубрат. Аз съм баща му. И тя се срива. Разболява се. Разболява се. Майка я пита, бе, какво ти е, бе? Защо, бе? Какво е станало, бе? Не мога да ти. Ама баща е казал, внимавай да не кажеш на майките, защото ще те убия. И накрая тя е казва, еми, това е положението. Оказва се, че моя приятел ми е полубрат. Тя се изсмяла към. А, глупо! Той вика, не ти е баща. Той баща е друг. И тогава тя бяга от семейството и бяга при нейния приятел. Обаче брат я намира и казва, или да се върне, или ще я убие. Брати? Брати. Още един брат. А? Още един брат има. Истински си. Ема не го знам той от кого е. И обаче, а не, баща я търси и казва, върни се, защото ще те убия, ако не, аз съм. Аз ще те убия, както Тарас Булба е убил сина си. Аз съм те родил, аз ще те убия. Обаче тя му отговорил. Работа е това, че ти нямаш нищо общо с Тарас Булба. Защо? Защото ти не си ме родил, ти не си ми баща. Друг е баща. И тогава се озловяват брати, се опитва да я заколи тук, резнал я по врата. Защото е станала причина да се злослови това толкова порядъчно семейство. Това толкова порядъчно семейство. Без да си дават сметка къде отиват хората. Къде отиват. Добре, няма въпроси. Да, кажи. Аз искам да благодаря на Бога от цялата душа от сърце, за това, че опази домът ни от пожар. От пожар? В събота. Аз се приготовявах за църква. Но сложих на Торстен да припекат двете лейки, а и видях, че времето се раздели до духа да варя. Казвам, чакай да ми бъде една отворен прозорец, осветление и така, около 10 минути се забави. Но Торстен не се изключил както откровено. Той показваше някой път някои така дефекти, но аз не мога да взял по сърце. Той не се изключил Торстен, хляба, метифили и горяни. Така, влизам, както ще кажа, влизам в кухнята, и не мога да има всеки обувът, дим, гъст, не могат да се различават предметите, но успях тихо изключ, успях и по интуиция намерих балконската врата и отворих. И след това пушата почва да намира си път, начин, така мина и по другите стаи. А бях сама и другите душа бях сама. Така. И какво искам да кажа? Искам да кажа, че от 2:30 до 22 часа съм посетявала и съм правила
течение. И до днес, днешната пък е човече, там нощно време, ще бъде отварено, напълили се със стените, но и някакви неща се изпратят, някакви неща ще се оправят. Но, да се кажа, благодаря. Защото, ако беше мило към кабелите и там друго нещо, аз си още е доключа, не знам какво. Затова не е само много пилен, но и нямам да го видя и да... И да се мирам, какво да ми да кажа, че не благодаря. И да внимавам, и всичко да правя, защото има един момент. На 82 години съм, имам памет, но се разсейвам. Разсейвам се. Почвам на паметта, няма да върша, точно да ми върната. И така ми стана нещо, все припрямо се бързам и така му това да и така, благодаря на повече от тази думата. И това е. И слава на Бога, че Господ ти е защитил и опазил. Трябва да се внимава сега зимата, кабели с тия контакти, прегледайте си контактите, дали са във изправност, защото вие знаете колко пожари станаха и вчера казаха за някакъв пожар, къде беше не знам. В хотел на булевард Христо Ботев стана пожар, да. И загина там една... Пак от такива нагревателни уреди. Трябва да се внимава. Внимавайте и всички да внимаваме, нали? И аз да внимавам и вие внимавайте. Добре, има ли друг някой да прослави Бога? Всички трябва да славим Бога. Всички трябва да прославяме Бога. Всеки има, всеки. Добре. Еми, добре, сега ще се молиме. Аз знам, че много хора казват, напиши ми мен, напиши ми това списък. Поваждат ми се по телефона. Ами, да ви запиша в този списък, имаме един списък, който са 300 души. Вие го четеме, обикновено, когато сме на Господна трапеза. Този дългия списък. А тук се молим за тия, които са тук обикновено или не могат да дойдат. Подкрепете ме в молитва Бог да премахне всяко болка от гърлото ми, от гърба ми, от гръбначия ми стоп и гърдите ми, за да го прославя. Амин. Не казва кой е човека. Това не мога да е условие. А, за да го прославя? Да, да го прославя. Това е условие. Брат Мирослав даваше такъв пример. Казва, много искам Господ да ме изцели и да му служа. А, да, добре. За да го служа. Вича, ние с него вчера говорихме доста време. Да. Той е прочел някоя книга на някакъв евангелизатор, който неговата дъщеря е била с 40 бучки по ръцете и тяло. Да. Такива образования. И е имал откровение бащата и е казал да прокълне тия бучки в името на Исус и те ще бъдат, но да ги прокълне и след това да благодари за изцеление. И той ги е проклел в името на Отца, Син и Светия Дух, проклинам всички тия образования по тялото на дъщеря ми, да изчезнат, да изсъхнат из корен и той, нали, цитира го там, чете го. И след това е започнал, но те не са изчезнали. Започнал е да благодари. Господи, благодаря ти за изцелението на дъщеря ми, благодаря ти за изцелението на дъщеря ми, за стопяването, за изгарянето на тия бучки. Нали? И един път нещо, не знам какво е станало, и тя се е спънала и некъде е паднала нещо между някакви дрехи или какво ли, и като баща я помогнал да я извади, и тия бучки всичко изпопадало от ръцете и краката. Слава Богу. Тя, не знам дали е така, и той ме пита сега, да прокълна ли това образование, да викам, ако вярва, че това образование е от лукавия, или от магиотници, или от нещо друго, може да го прокълнеш и да клевам те в името на
или Бог да се махне в тяло. Заклевам се в името на Отца, Син и Светия. Но аз не мога да ти гарантирам, че това нещо ще се махне. Защо? Защото това, което Господ иска от нас е вяра. Ето ние четеме за тая жена. Тя дойде при Исус и вярваше и не се усъмняваше. Ти ще го закалнеш и то ще продължи да се боли и ти ще кажеш: е, Господи, ето заклех го, па той ми се маха. Което съм свидетел на такива случаи, нали, заклех и аз сме свидетели на този Петър Боргов. Да. Нали, Бог да го прости. Аз го заклех духа на диабета да се маха от мен. Ама не се махна. Не се махна и си отиде. Така че, кога ще се махне демона от нас? Когато се покаяме, когато изповядаме греховете си. Може да го кълнеш, ама ако вършиш някакъв грех и на основание на този грех, захлевам те дух на никотин да се махаш от мене, обаче взимаш цигарата и си павкаш. Няма да се маха. Нали, понеже оня ден това момче го доведе, да се моли Бог да го освободи. Дай ми цигарите. А, не, ти ги даваш. Няма да те освободи. Как да те освободи? Ние се молиме, той ще издаде слепали манка цигарите ми. Няма да те освободи. Ти трябва да намразиш този демон. Да го намразиш. Давам пример с цигарите. Също и този демон, който може да е психично заболяване, нещо друго, може да е рак, може да е, ти да го направиш този демон и да се ополчиш срещу него. Защото само думите, думи, дяволе, заклевам те в името на Исус да напуснеш Иван, обаче дяволът говорил: аз ще го напуснам, а ще влеза във вас. Ние сме свидетели с този Томи Караколев, отидахме в Шумен, пастирите си събрали около един обладан, заклеваме те в името на Исус да напуснеш Иван. Добре, ще го напуснам, а ще влеза във вас. И викаме: и какво направихте? Но оплашихме се, бе, брате. Абе, как ще влезе във вас, бе? Бе, какви пастирите, бе? Как ще влезе във вас? А защо ги е страх? Защо? Защото съвестта ги бори за нещо. Ако са изправни пред Бога, няма да се оплашат. Няма да се оплашат. Излагал ви. Димитър, когато са го питали пастирите, конгрешанската пастирка, а некои в конгрешанската църква, защо нашите пастири не гонат духове? Защото ги е страх. Защото ги е страх. Това е причината. А кога няма да не е страх? Апостол Иоанн казва: който пази себе си чист, има дързост пред Бога. Амин. Има дързост пред Бога. Защо има дързост? Еми, защото е в изправност пред Бога. И като се моли за Бога, усеща Неговото помазание и присъствие. Амин. И така ще се молиме за тия хора и за тази сестра, която, подкрепете ме молитва. Сега, аз не мога, може би Мирослав иска аз да го закълна тоя демон. Не мога, защото аз съм патил. Сърдат ми се, някои, че казват: ема, при Илия Миланов не е така. Илия Миланов казва, че Бог изцеля безусловно, безусловно. Може, няма нужда да се изповядаш, няма нужда да идиш. Аз не съм го чул това Илия Миланов да го говори. Ма така им харесва. Така им харесва. Слушам го един пастир там. Да се изповядам, вика на свещеника. Да, той е по-грешен от мене, как ще му се изповяда? Бога той е по-грешен. Така пише: изповядвайте един другим от греховете си и молете се един за други, за да оздравеете. Вие сте свидетели за Антуанета. Беше ли така? Да, с патерис. Антуанета идваше всяка събота на поле на Ливада.
С две патери. Вие двам ходиш. С две патери. Един път стана. И сме се молили, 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 молили и нема резултат. Един път стана. Е така в средата стоеше и каза. Аз знам защо съм болен. Защото изневерих на мъжа си. Тогава слезнах от Авона, отидах при нея, докоснах и казах, дяволът повече нямаш власт от тази. Дух на кровс артроза, вън! И тя каза, изчезнаха болките. Излез напред и марширува и пред Авона. Тя върли това патериците и не излезна да марширува, излезна да тича. Тича и скача, скача, тича и скача пред Авона. Тие патерици стояха доста време там, на стената. Кога стана? Когато изповяда греха си. А допреди това молихме ли се? Молихме се и не може ми му. А като каза, изневерих на мъжа ми, излез от нея, дух на ковчег труда и той освободи и излез. И затова ви казвам, че освен другите поражения, които дава блудството и превъзбудението, е и коксър труд. Коксър труд е резултат на блудство и на превъзбудението. Така че да знаете, може и други причини да има, но една от причината е това. И затова ви казвам, изповядайте греховете си, няма да се молиме, сега извинявай. Бойки, на всеко събрание, една жена и един са много тежко болни от рак, няма да си може. Спри! Тия хора ще им донесеш един мирен дух, да се покаят, да си изповядат греховете, може да им донесеш една трешка да се молим за те. Защото иначе товарите църквата. Апостол Йоан казва друго. Не казвам да се молиш за такъв, който е извършил смъртен грех. Не казвам. Ако някой види брат си, че се грешава, моли си, Бог ще му даде живот. Но ако извършил, какъв несмъртен грех. Но не казвам да се молите за човек, който извършил смъртен грех. За него няма да става. И по-напред, в първата глава пише, изповядайте греховете си, то ако изповядаме греховете си, то е верен да ни прости грех и да ни очисти от всяка неправда. И също казва и апостол Яков. Изповядвайте един друг му греховете си, молете се един за друг. За да оздравете. За да оздравете. А така, няма да си изповядам. И това си е твой проблем. Щом няма да си изповядаш, това си е твой проблем. За мен чоклана е блъснала. Кога го е блъснала? Кога го е блъснала? Кога? На нова година? 8 години. А, 8 години. Друг година, ама не разбрах. И че ме е сгазен, когато и съм загинал. И близките ми не ме знаят къде са. Кой това? Няколко беше поснала на муха. Няколко? Моя родина, и то моя родина. Нисъпи да кажеш. Като пророчество, че е бил загинал. Е, това беше. Ще е загинал? Да. Значи съм е 20 години сигурно да са това. Некой си е пророкувал за него. Да. Ще е загинал. Това е, което. Ами, вижте, внимавайте тия лъжи и пророчите. Давайте, изпитвайте духовете. Нали, когато един пророкува и говори, другите да разсъждават. Другите да разсъждават. Аз знам, че много хора се надяват, аз да съм на количка, много хора ме кълнат да умра, ама не става. Ама не става. Защо? И не се страхувам от клетките. Нали вие се скъдат чу, нали? Иванка, нали ти чу, Иванка? Аз се моля и цели, а тя вика проклета е Петър. Аз съм стоял ръката си на нея, се моля, това е проклета. Е, какво да ги правиш ти? А нема да стане. Тя ми каза, кажи му, че аз го кълна. Тя на мене ми каза. Какво кажи? Тя на мене ми каза, Иванка, кажи му, че аз го кълна. Ама вика, не искам, ама... Ема, аз се чувам, че ми каза, ама колкото ми кълна. Тя не била искала, ама... Ема, той е верно, това те мол, в нея ме кълне. Ама той... Тя не иска, като на Димитър, мраза ви с Димчо.
Мразя ви, не мога да ви гледам. А ние се молим за Димитър, защото той пътува зада Димитър. Ако не се покаже, не се откаже от тия хули там, които е писал против. За тях ще се молим. Господи, докарай ги до покаяни. Добре. Друг, някой да пита, да, нещо да допълни, да се изправи. А за този човек, който е на командно дишане, какво ще кажеш? Не може да се... Ама не е един човек на командно дишане, бе бой. Знаеш ли колко са на командно дишане първо? Ама ето ти не го доказа, не се изказа. Днеска се обаждам на един колега бивш и се оказва, че е януари месец. Ние бехме шофьори, возехме ученици с автобуси. И казва, сутринта натоварвам учениците, пристигам, разтоварвам и на училището. И понеже училището има и детска градина, тръгвам да товара бебетата Вика и им слагам коланите. Слагам на едното, тръгвам да слагам на другото дете колана и ръцете ми отказва. Не мога да ги движа, блокират, край. Оттам го откарват в Пирогов. И се оказва, че е получил епилептичен удар. И в последствие се оказва, че има четвърти стадий рак в мозъка. Оперират го, а до тогава нищо не е усещал. Оперират го, махат му тумора и му казва, 4 месеца ще живееш. Не повече, най-много. Той живее сега 9 месец. И е жив. И казва, подобрявам се. И аз му говоря, викам, виж какво, искаш ли да дойдеш да се молим за тебе, Господ Исус Христос е жив, ще ти помогне, просто от сърце го призови. Не, не ми говори, млъквай, не искам да слушам. Разбираш ли? И така са повечето хора, и тя сега ни товари с тия хора, ни ги знаем. И научават, научават, че някой е много зле. Да. И ние сега, е за този човек, млъквай, не искам да слушам, не искам да се молите. И ние да се молим за него. Е, какво да прави? Знаете ли какво ще стане? Той удар ще дойде върху него или върху мен. Защото той е обладан този човек. А той е... Това, което лекарите може да има тумор, но това си е демон в него. Защо реагира така? Защото толкова ли е страшно да кажеш, Господи Исус е помилвай ме. Ими той е човек, или жена му, или там семейството, толкова ли е страшно да кажат. Помилвай мене грешника. Затова ви казвам, не си само ти, и други сестри ходят по болниците, там има е такива болни от това да се молим и Бог да ги изцели. Няма да ги изцели, те трябва да се покаят. Разберете ме, а те не искат. И се обаждат по телефона, запиши той. Викаме, той вярва ли ми? Не знам. Еми, като не знаеш, как да го запиша? Запиши го, Бог да го изцери. И ставаме като знахарите тия. Или като екстрасенси. Чародей. А? Чародей. Чародей. Ще се молиме, ако има вяра, ето. Тая жена моли Исус, падна в краката му. Той веднага ли каза, добре, добре, ще помоля сели и цера дъщеря. Едно, има условие. Има условие. Добре. Господи, молим те, помилвай ни. Алелуя. Има толкова много болни, измъчени души. И тия наказания, които дойдоха върху Карлово и тия села, не са случайни. Да, Господи. Не е случайно, не може да търсят сега причината журналистите, това ли, онова ли, ние знаем какво е, греха. Греха е причината. И затова те молим и за тия пострадали хора, да не се залъгват, да не обвиняват този онзи, ами да погледнат навътре към сърцата си. Амин. Колко от техните къщи, колко от това, което са обзавели, са го изпечели и са честен труд и колко откраднато. Да, да, за да може да дойдат тия бури върху жилищата й. Но благодарим и ти, че няма погубени души. Както се помолихме, нито една жертва.
Да, Господи. Някаква жена се е самоубила, но тя не се е самоубила. Може и да не е имало природни бедствия и тя пак ще се самоубие. Ние не знаеме. Да, Господи. Но ние вярваме, както и журналистите, благодаря ти, повтарят по телевизията, но слава Богу, че няма жертви. Да, Господи. Големи поражения, но слава Богу, че няма жертви. Благодарим и ти, че няма жертви. Но тия хора да си замислят защо живеят. Да, Господи. За да трупат, за да правят вили, големи, могили. Моля те, Господи, всички, които са пострадали, докосни ги души спрати и накарай ги на леглата си, когато лежат, да мислят за смисъла на човешкия живот. Да. Ние те молим сега за всички нас, които стоим пред теб тук. Всички имаме проблеми. Един проблем, друг проблем. Ние те молим да ни прегледаш, Господи, но преди да ни прегледаш, ние вярваме, че ти знаеш всичко за нас. И затова те молим да изпратиш Отче Святи, Святия Божий Дух, тук на това място, в това малко събрание. Алилуя! Дойди, Души Святи, дойди в това събрание. Да, Господи. И с Твоята сила ни изпълни. Амин! От Тебето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Амин! Твоята сила да мине през нас. Амин! И да бъдем изцелени от всякаква болест. Алилуя! Всякаква немощ. Амин! Благодарим и ти, че ни изцеляваш. Алилуя! Слава да бъде ли! Алилуя! Алилуя! Слава на Бога! Благодарим и ти, Господи! Молим ти за това детенце, което е с температура. Изцели го, Господи! Помилвай го, Исусе! Молим ти за брат Мирослав, Господи! Предай му вяра. Амин. Предай му вяра. Амин. Всичко зависи от вярата. Амин. Той може би ще прочете и други свидетелства. При тях така е станало. Тия свидетелства може да ни насърчават. Но от опит сме видяли, че когато започнем да правим ние някакви схеми, нищо не се получава. А се получава тогава, когато човек изповяда греховете си, изповяда вярата си и уповава напълно и довери на теб. Ето, мнозина ме питат, какво да направя? Нищо не можеш да направиш. Всичко е направено, всичко е изработено на Голгота, на кръста. Повярвай. Повярвай и изпълни това, което Господ иска, изповядай греховете си. Покай се, смири се и Той ще те раздигне и ще те изцери. Слава да бъде на името ти. И сега се молим запред за съвършено изцеление от COVID. За Розалия и Кристина, за съвършено освобождение на Кристина, за Мариан. Пълно изцеление във Велико Търново. Да се затвори раната му и той да стане от леглото и от количка. За Кънчо, майка му и брат му. За Кирил, Елена, Владимир и Кирил. За Петя, изцери коляното и окото и Господи, но най-вече сърцето и очисти от безбожието и от неверието. Мило за Мариола, за Димитър и Иван, синовете и за внуците и правнуците. Мило за нас, Котеси и Михаил, мило за Иванка и Ради, мило за Валери, мило за Методи, мило за Нина, Иван, Кирил и Хари, децата, мило за Давитър, Танка и Кирил в САЩ, мило за сестра Мария, Штур в Германия и целия дом, мило за Никола и целия им дом и род, мило за Хавина и роднините. Милост за моята сестра Анна, Амин. Тодор и Кери. Господи, цери крака на сестра ми да може да зарасне правилно и да може да се самообслужва. Милост за сестра Васка и сродниците. Мило
от Господи за сестра и бела и цари и освободи от този дявол, който е лъжи и пее разни лъжливи песни. Милост за Рос и Ганага, за Петя, за Елия и царищи твърдите им жлези. Милост за сестра Динка и за нейните внуци Димитър Божитар. Милост за Павел от Ямбол, промисли Господи за жилищата им и цари го. Милост за Петър Елмира и Ростислав, за пълно и царени на Ростислав. Милост отново за брат Мирослав, Господи помилвай го. Милост за Боряна, рак. Милост за Ирена, рак. Милост, Господи, благослови Илия Миланов, братя и Миланов и добави съвършено здраве, удължи годините на земния му живот. Амин. Ето той каза 70 години, Бог е определил, това не е верно, Бог е определил 120 години. А 70 години казва цар Давид. Милост за Галавина от Стара Загора и за децата и дедни. Цветан, Детелина, милост за Богдан Волков, милост за Васко, милост за Веско и баща му Илия и цели простатата му жлеза, милост за сестра Кичка от Хасково, милост за Павел и Теодора, милост за Хилода и Йосиф, Господи, смили се на Йосиф и цели лявото му око, и цели лявото му ръка, и цели левия му крак. Да, Господи. И цели, Господи, мозъка, където е увреден този, това място, откъдето зависи движението на лявата му страна. Регенерирай мозъка, възкреси мозъчните клетки и той да бъде възстановен. Амин. Милост за Русица, Йонка и Ангел. Милост за сестра Юли от Плевен. Милост за сестра Верка. И внуците Димитър, Симеон и дъщеря и Първолета. Милост за сестра Маргарита от Плевен. Милост за Петка, сестра Петка. И дъщеря и двете и внучета от Добрич. Милост за сестра Здравка и цари Слухай, и цари Зренис, и цари Кръстай. Благослови и помилвай дъщеря и Яна, и сина и Жорко, и семействата, и децата им. Милост за Кристина и Емилия, болни от шизофрения. Помилвай майка им, Теменушка и баща им Николай. Господи, пази ги. Молим и те за Евгений, Павлина, Росен, да си намерят другарки. Милост за брат Димчо, за Гергана, за Ваня. За Димитър Красимир, за Неделин и цялото семейство на Неделин. Милост за Норчето, Господи, благодаря ти и миналата. В събота се молихме изследванията да бъдат нормални. Наистина изследванията са добри, но те молим и за пълно изцерени. Милост за Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата на Павел. Милост, Господи, за брат Николай, помогни му, Господи, да си намери подходяща другарка, да се ожени, да се създаде семейство, това самотно момче. Но пази го, да не залита по тия автомобили и тия състезателни автомобили. Милост за Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануел, Кристиан. Милост за сестра Мария, за Тервел и Орданка. Милост за сестра Йоанна и Кирил Синай. Милост за Ценка, Емил, децата и внуците. Милост за сестра Мария, за Надежда, за Ивана и Лили от Пещера. Милост за Светлин, децата му и родителите му и съпругата му. Милост за Бойка, голямата дъщерите и зетовете и внуците. Милост за брат Тодор и дъщеря му. Милост за Паришка от Видин
Иво за брат Панчо и дома му, брат Христо и дома му, Господи, помилвай брат Христо да не се заплете с тие лъждиви пророчества. Господи, упази го. Молим ти за Мартин, Господи, много е притеснен от това, че се отказва от следването на медицина и търти отива на друго место. Освободи го от това притеснение. Милост за Екатерина и за Диана, Господи, които са в Германия, благослови ги, пази ги и помагай. Помогни на Екатерина да си намери другар в живота. Милост за сестра Емилия, изцели червата и гениталите. Милост за сестра Снежка, оперирана окото, получнива операцията. Милост, Господи, за Тошко, днес ще идват от някаква църква там да му благовестват да приеме истината и ако има лъжа, тия проповедници да бъдат разкрити и изобличени. Милост за Димитър, опериране за пълното му изцерение. Милост за Лили, милост за Антонио, Господи, има някакво заболяване и цери. Бъбреците му, той отдавна страда от тия камъни песъци. Сега има нещо, някакво заболяване там, лекарите му предлагат операция. Моля те, Господи, ти да го оперираш, Антонио, и ти да го изцериш. Но да не се плаши да ходи на църква, той и Елия и детето им, той и заради Теодор ги е страх от коронавирус да отидат на църква. Моля те, Господи, помилвай брат Панталей, има някакъв проблем. Пада му пулса около 40. Моля те, изцери сърцето му, Господи. Изцери, помилвай го, изцери. И Теменушка съвършено и цери. Молим и те за техния син Христо. Господи, опази го от света. Света ще го смукне и ще го измами и ще го излъже. Моля те да го защитиш и да го опазиш. Аз съм му кръстник, Господи. Моля те, смири се над Христо и помилвай го. Сине Давидов, милост за всеки един от нас. Помилва ни, Господи, и цари ни, Господи. Молим те за нашите домове, опази домовете ни. Разруши делата на мандьосници и на гадатели. Молим те за тия, които са заливали там блока на брат Тодор. И изобличи ги, разкри и докари ги до покаяние. Върни клетвите на главите. Така както е писано в Библията, който копае яма да падне в ямата. Амин. Който копае гроб на другите да падне в гроба. Амин. В името на Исус. Амин. И слава да бъде името ти. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи. Молим те. Упази България от война. Молим те, Господи, остави небесна стража по границите на България. Амин. Разуми нашите управници да внимават какво говорят. Амин. Понякога войната плава от една глупост, от една дързост. И се молиме да спреш това безумие в Украина, там се избиват невинни хора. Спри войната в Украина, Господи. Ето чувам, че в Русия е започнала, може би ще започна гражданска война. Партизанско движение. Съобщиха по телевизията военни руснаци се обявяват против Путин и започват партизанско движение. Ние те молим това партизанско движение да не се избиват братя руснаци. Докарай ги до покаяние. Разуми ги да не се избиват, Господи. Слава да бъде името ти. Мир
на Украина. Амин. Мир на Русия. Амин. Мир на София. Амин. Мир на България. Амин. Мир на Израил. Амин. Мир на Иерусалим. Амин. Аллилуйя. Слава Тебе, Господи. Господи, опази ни от война. Амин. Опази ни от природни бедствия. Амин. От торнада. Амин. От земетърсени. Амин. От вътрешни междуособици. Амин. Господи, опази България. Амин. Благословено да бъде името Ти. И сега искаме да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина по светлина, Бог истинен, но Бог истинен, роден, не сътворен, един същен с Отца, и чрез Когото всичко е само, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Света и Дева Мария и стана човек и бе растна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде за слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И Духа Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славяме на радост Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот на бъдещия век. Амин. Дете с температура. Значи виждам как термометъра сваля температурата постепенно. Намалява температурата, дай Боже. С мене се е случвало така за няколко часа, това три пъти се е случвало. Температурата от 39 пада на нормално. Сега, чакай малко за температурата. Родителите да се огледат. Да се огледат, да не грешат нещо. Защото когато родители грешат, падат ударите върху децата. Ще ви кажа с мене какво се случи. Един мой колега, аз бях предупреден. А колко сме, какво да ми кажа? През нощта сънувам сън. Не влизай в никаква сладкарница, вземаха решение да те отровят. И аз не влизам в никаква сладкарница. Канат ме да отидеме, той ме кани, оле ме кани, а да отидеме еди къде си. И беше през лятото много горещо време. Един от колегите, не знам къде бяхме ходили, той пешо искаше да се черпа една вишна. Викам, давай, нямам нищо против.
Не трябваше да влизам. Не влизай. И като пинах вишната, то малко преди да напуснем работа, и като се прибрах, като ми се зад, то мах, като посадя да се спивам и се чуда какво да правя и се помоли. Господи, какво да правя? И виждам стомаха ми вътре гъмжи от някакви бактерии. Али? Викам, аз сега ще ви оправя. Вземах една глава чесън, обелих я и изядах като ябълка. И олекна ми малко. Оттам тичам по поликлиниката, викам, страшно ме заболе стомах, моля ви се нещо. И тя, еми натрогали сте се, нещо нави тук, какво беше, въглен. Пих въглен, прибрах се, на другия ден отивам на работа. И звъни телефона в канцеларията на началника. И аз не затигам слушалката. Колеги, проверете Петър Велев дали е на работа. Викам на работа. Ама вижте какво, работата е много сериозна. Ами викам колко и да е сериозна, Петър Велев е на работа. Абе чуваш ли какво да говоря, бе? Обажда се еди кой си. Викам, чувам, ама Петър Велев е на телефона, бе, господин началник. Какво? Ама ти, жив ли си? Ама жив съм. Ама здрав ли си? Здрав съм. Не е успяла акция. Здрав съм. А Иван Иванов на работа ли? А, него го няма. Веднага вика, като дойде, или се обади Иван Иванов, веднага да се обади на инженер Вутов. Викам, добре, другар Вутов, ще ми се обади. Обаче Иван Иванов не се обажда. И по едно време към обед се обажда. Колеги, кажете на шефа, че няма да мога да дойда на работа. У дома е ад. Докараха майка ми и си отрезала ръката на... Походила е на дарак. И хванал дарака пръст и си отрезала ръката. А жена ми има злъчна криза, а двете ми деца са с 41 градуса температура. Нема да мога да дойда на работа. След един месец идва един от директорите и вика, къде е Иван Терзийски? Напусна. Къде е напусна? Защо? Защото го лъжите от 20 години да му дадете квартира. Той живее в Боксониера, има две дъщери, ученички, една стая, живеят в една стая с двете деца и с жена си. А, що ме за квартира? Добре. Ако аз бех закъсал за квартира, ако беха ви казали, застреляй го това Петър Велев, ще дадем квартира, ще ги да те застрелям. Така ме и закъсал. И Иванов му се оба, шефе, ще го застреляш, ама има провидение. Какво провидение? Е такова, е тук на гърба се го опитах ви. На гърба се го опитах провидението. А той Иван Иванов е бил със тези. Изпълнява ме, внучка. Ама пращат. Сега, не казвам, че ти си направил също. Но Иван Иванов ме отрови, а децата му с 41 градуса температура. Отражението отива върху децата. И всичките тия, които са ги вършили тия гнусоти, страдат децата и внуците. Нали казах ми, молиме се, да се молиме да няма катастрофи по... Да се молиме на оня ден, като ходи до Камарци, на същото место на гроба, казва се гроба там над Саранския върх, още една кола се обърна. И там аз виждам много коли се обръщат. Един трактор беше се обърна. И там, до това място, аз се молих, Господи, защо? Защото на това място е пролята кръвта на един комунист и на един земеделец. Един от Усойца, другия от Сарат. И кръвта на тия човеци вика за отмъщение. И тия, които са свързани с тая мафия, дето са убили тия хора, синовете и дъщерите и там, минават по край тая кръв и айде в терето. Разбрахте ли? За това ние ще се молиме. Обаче отречете се от наследственото бременено.
Отречете се от греховете на бащите си. Отречете се от греховете на дедите си. И тогава нещата ще върват и се оправят. Продължавай. Така. Изцеление на различни болести. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите, хлопайте и ще ви се отвори, защото който иска, намира. Който иска, получава, който търси, намира и който хлопа, ще му се отвори. За този брат, който е от Израел. Ами чувам тия думи, въпрос на вяра. Йоско да повярва. За тези, които са болни с психични заболявания. Значи трябва да се изповядват по мирния договор. Ние за тези двете сестрички и за Христина се молим от 100 години. Обаче явно има нещо, което пречи, не знам. Те предполагат родителите, че там им е направено магия на тия хора. Съдели се се родини там на баща или на майка или за тази къща и за това място. И понеже те са спечелили делото, понеже са с две деца, пък другите сигурно не имат деца ли, какво е, и другите са отглобили и намираме тук разни мърсоти, разни буклуци и може би тия неща идват върху децата. И сега, тия, които го правят, къде отиват? Не знам дали помните, идваше един ставри от Варна. Казва, от време на време децата ми откачат, двамата ми синове откачат. И той идва с две шапки. Ние се молиме, децата се оправят. Мина един-два месеца, ставри пак пристига. Пак се молиме, пак се оправят. 3-4 пъти идва ставри. И накрая дойде и каза, знаете ли каква е работата? Моята балдъза ми прави магия за смърт на мен. Обаче тая магия удара децата ми. Фактически тя прави смърт на децата на сестра й. Да. Нейната балдъза. И казала на сестра си. Абе, право магия на то остави добре, обаче вика, магията не го лови него, а пада върху децата ви. Е, какъв е това човек? Какво е това човек ли? Човек ли е това? Да прави магия и да умре това, да умре ова. Е, като умре ти, какво ще стане? Ще живееш 1000 години? Ще живееш ли 1000 години, като умре той и умре оня? Магия за смърт. За съжаление, това е Владо майор Никол. Ха! Ма ти вярваш в магиосници. Викам, аз не вярвам в магиосници. Но Библията говори за магион, че горът в огненото езеро. И вие, викам, ги защищавате тия престъпници, разбойници и не знам какви. Нема такова нещо. Това са екстрасенси. Викам, да, да, екстрасенси. Като дойде, видов ден ще ги видиш дали са екстрасенци. Става и там. Значи, той ще им е съучастник. Той ще им е съучастник. Ама той им е съучастник, защото ги поддържат. Те ги подкрепят. Сега, айде да не говорим за политика, ама... Коритаров, дали видехте да. Как ще те показа магиотниците на Путин? Да, да. Една рота магиотници в черни с чулки, отзад са златни такива някакви. Вика, това са и ги питате, какво правите? Кълнем всички, които са против пути. Кълнем ги. Ама и Коритаров замина. И на другия ден Коритаров почина. Той замина. Има ли ги? Ма има ги. Има ги, има горко им. Знаете какво пише тук? Вън ще бъдат магиоси. В огненото езеро, там. Обаче има шанс за те. 19-та глава Деяния на апостолите. Покаяха се магиотниците в Ефес и изгориха лица. Казва. Христо, виждам го, че се е оплел в бодлива тел. Прав Христо. Да. За магиосниците, които кълнат. Значи срещу тях върви танк и произведе залп. Не знам. Да се кая докато е време, магиосници. Защото после е късно. Обаче тия духове, на които са служени, те не им дават. Те не им дават възможност да се покаят.
Нали, знаете за Мария от Мирков. Нали, разкрих, Господ я разкри, че е магиотница. Тя разбра, че е разкрита е пред себе. Въпреки това, сега ще ви покажа какво ще стане с Петър Велев. И това стана с Петър Велев, че тя се ослепя и умря. Сега ще ви покажа каква магия мога да направя. И аз целувам съм, че идва един парцалив, грозен мъж. И питам те, Божието име, кой си ти? Аз съм магиостнически дух. Изпратен съм от Мария, от Миркова да те умора. И да те мъча. Айде не, почне да ме мъча. Страх ме е. Защо те е страх? Нали си магиостнически дух? И като посегнах така съм, ражена, изчезна. И след няколко дни Васко, племеника и сестра Мария ослепя и умря. Ослепя и умря. Убили ме, не можа да го убили. Ама какво става с нея, ако вече се покая след като е разкрита? Ще ще да спаси душата. А сега къде е? Не се радваме, защото една човешка душа е загинала. И Бог не се радва. Бог отец не се радва за тия магиоти. Обаче не може да се отстрани от думите. Казвай, Панчо. И последно за Мирослав. Виждам един генерал и до него стои едно знаме. Въпреки, че няма сила в имената и знамената, това виждам. Ами вися, той може би този генерал е, този пастир ли кой, на който той казва, че така е постъпил. Нали? Този генерал може да има власт, но не всеки човек има тая власт. Затова внимавайте с тия клетки. Това е, Бог да ви благослови. Добре дошъл. Казвайте. И аз да кажа за тези, които са сега събитията, които станаха там с наводненията, всички тези неща. Едни хора, които се чат една цяла гора, нали? Много хора се чат цяла гора, се секира и сякаш гората е като от буря повалени дървецата долу. Карлово и в селата, около Карлово, където е станало наводнението. Тие хора са избили хора. Дърветата са човеци. Там има убийци. Освен това, нали, аз съм за Карлово, че така ми се дава, че аз съм там в някаква църква, 50-та църква. И мисля, че не се отнася за мен, а за някакъв човек, който е там в тая църква. И двама мъже му казват, махай се от църквата, напускай. И той излиза, т.е. аз излизам от църквата, но на вратата и казвам, оттърсвам си праха, който е полепнал под дрехите и обувките. И ви го оставям за свидетелство, но да знаете, че Божието царство наближава. И тогава излизам навънка, т.е. ще те убиеме. Излизам навънка и виждам това наводнение. Кал е това. Това нещо става. И се намирам се на някаква гара и питам началника на гарата. Коя е тая гара? Карлово. Карлово. И разбирам, че може да в Карлово Бог да е изпратил някакъв човек или в селата около Карлово с някакво пророчество. И те да са го изсвърлили от църквите. И той да се изтупал краката и дрехите и резултата е това. И там казва, съдния ден, нали знаете какво ще стане? На жителите на Содом и Гомор ще бъде по-леко от тия хора, които са отвърлили пророчите. Така. Момиченцето с температурата. Един вулкан сякаш е измит и така и капачката на страни, сякаш ще се слага нещо от буркана, нали, измит. И след това едни хора, не знам дали са родителите, но сякаш бяха и като сбръснати глави, плюваха срещу други хора.
нещо такова беше. Родителите с обръснати глави, нещо майката ще се засрами. А плуването в водата е... Не плюване, плюват срещу други хора. Плюят срещу други хора. Значи родителите, ето, родителите да помислят, не случайно ми се дава тоя да си спомня за Иван Иванов, да внимават, нали, защото ако те плюят върху други хора, тия плюнки идват върху децата им. Това, което желаете на другите, то идва върху вас. Внимавайте. И ти внимавай с децата на другите. Внимавайте с децата на другите. Господ се грижи за всяка човешка душа. Най-пропадналият елемент, най-пропадналият човек заслужава уважение и Господ го уважава. А ние сме готови да го сринеме с земята, да го стъпчеме, защото нещо ни е оскърбил, нещо е казал срещу нас. Така. За Мирослав, един като ястреб, така отвори очовката и си отворил, нали, ноктите, да сякаш напада да сграбче да нещо. Но като препариран изглеждаше ястреба, не знам защо. Мирослав се плаши, да. А това е дявола, това е болестта. Но той е препариран, бе. Не му се плаши на този дявол. Не му се плаши. Той казва, нали ми казва, ма аз ще го закълна, тая болест, ама ме е страх. Като те е страх, как ще го кълнеш, като те е страх? И като те е страх, той ще те нападне. За Илия Миланов, сякаш на така на високо, като на секция, ли не знам, от плоскости, една петолъчка, която като от плоскости е направена, нали, куха отвътре, но като плоскости, солидна, така. За Илия Миланов вижда една петолъчка. Сега знаем какво е петолъчката. Сега, ако не, ама червена ли беше? Не, като сувенири вътре. А, като сувенир петолъчка. Може да има нещо в неговия дом. Може да има нещо в неговия дом, той да го чита за лично. И ние знаем, има такива брати, петолъчки. Нема, това няма да ме умори, няма да ме... Нема, но той е, Димчо се ми каже за този Ищар, за Иво какво стана. Ищар, петолъчка. Аз съм Ищар. Магиоснически дух. От колко поколения? 12 поколения. И сега той има проблеми, може да има някаква петолъчка, може да има някакъв орден. Той е бил воен и да са му дали някакъв орден. На мен ми дадоха златна юбилейна значка. Петолъчка. Министерство на машиностроене. И аз се закачих на едно дете на ревера там. И към Димитра, това на мен. Ето и аз тогава не знаех за тия петолъчки. Детето да се радва на петолъчките. Така. Ами трябва се молим за Илия Миланов. Сега не знаем. Сега нема, той нема. Нема досие, но предполагат, че е свързан с войните там. Нали бил войнен по... Може нещо да е бил, но той си знае. Но ако ни чуе, той поискал телефона ми, беха му го дали да ми се обади. Може да ме е търсил, ама вие знаете, моят телефон е почти винаги затворен. Ние сме задължени да се молим за него. Бог го употребява и го употребява, но тая петолъчка може да му скрои лош номер. За норчето, едни колкото кесове бели с червени някакви нишки, но сякаш връзките, нали, бели кесове, но връзките не бяха вързани, нещо такова. А за кое това? Това са обувки за нора, норчето. За нора? Да. А има връзки? Бели обувки, да, има връзки, но сякаш не бяха вързани. Така, разбрах да си върза. Да, но то, защото седяха, не бяха. Ами да, може трябва да... Въпросът е дали са на краката или са... А той за мира и за мира. Да. Обуйте,
Значи трябва да си върже връзките за мира, да си пази мира, да не се... Но това е важно да и се обада за такова. Тя да ми се обади, да... тя ще ме пита, имаше ли нещо. Но благодари на Бога, тя благодари на Бога, че беше се оплашила някаква болка в гърба, в кръста ли, в гърба ли има. И лекарите казали, трябва да направят основно изследване. И ние се молихме в събота, нали, да бъде, какво да бъде. И сега днес се влади и каза, че изследванията са добри, няма проблем. Значи може да е настинало нещо, те да знаем. По някой вид от болки, от най-различни причини. Друго има. Мислете по въпроса дали да започнем събота от 2 или от 3. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И по целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Амин.